В Пловдив започна демонтиране на тролейбусните жици. Причината са зачестилите инциденти с падащи електропроводи, при един от които загина жена. Макар че тролейбуси не се движат в града от 6 години, жиците останаха. Репортаж на Благой Бекриев. След 4 годишна съдебна битка със собственика на тролейбусната мрежа, общината най-сетне започна да сваля опасните жици. Демонтажът стартира от най-критичните участъци, където проводниците могат да рухнат всеки момент върху преминаващи автомобили и граждани. Когато има бури, често се късят, създават допълнително предпоставки за ПТП. Мисля, че трябва да ги няма. Защото е опасно и много хулигани се разкарат полунощ и крадат жици, може да отръпят някой. Контактната мрежа е стара, на повече от 50 години. Не се поддържа, а и не се използва, защото от 2010 година беше спрян тролейбусния транспорт. Абсолютно опасна е за гражданите и за хората изобщо. Не се знае в кой момент, откъде може да пренесе електрически потенциал или да се наруши нейната механична цялост, да пада проводник, вече взема първата си жертва. През 2012 година тролейбусни жици се стовариха върху пресичаща жена и я убиха на място. А последният инцидент с паднали кабели е от вчера. На булевард Стамболийски падна пак част от мрежата с една конзола. Самата конзола тежи около 60 кг. Тя е окачена над 5 метра. Разбирате, че ако удари човек, би било фатално. 300 000 лева струват демонтажът на опасните жици. Средствата са осигурени от местния бюджет. Общината ще си ги търси по съдебен път от фирмата, която е собственик на жиците. Заради демонтажа на жиците по централните булеварди се образуваха задръствания. За новините на Нова, Благой Бекриев.